Здравейте, приятели! Така, това както виждате е FIFA 14. Запитате се, но що снимам на нея, а не на 2015. Защото, честно казано, не знам, не ми хареса, има много бъгове. В смисъл имаме на компютъра, играх я. Обаче, не знам, за това тая е от интернет. Те и двете принципно са от интернет. Нямам ги купени. Ама тая е, сега как да го обясня, значи, пише FIFA 14, обаче FIFA 15, т.е. също всички трансфери, абсолютно всичко, екипи, абсолютно всичко, нали, апдейтното. Това сега, че пише 2014 година работа. Затова сега ще играем на нея. Това както виждате тук е кариерата, дето съм играл с Ливърпул. Последния матч е бил с Челси. Това мисля, че го играх вчера. Само... Това ще моля да го изтрия. Като цяло сейфа. Това не мога да го изтрия. Абе. Аре бе. Сега ще направим една нова кариера. Пак с Ливърпул. Така. Мисля да е на това. Това да е така 8 минути. Един матч да е 8 минути. Ясно. Така. Правим се много ясно, че сме в България. Така. Такива глупости не ги барам. Welcome на тебе. Надявам се да не чуете нощно музика, сега си го чувам нормално. Не е толкова силно. Ще го сейфваме върху. Това вече го минах сега всичко от начало. Добре, нищо. Така, това става. Миньоле, Джонсън, Шкъртел, Сако, Хосе Енрике, Джерард, Емре Джан, Хендерсън, Кутиньо, Старич, Стърлинг, Ламбър, Джонс, Торе, Лукас Лейва, Лалана, Маркович, Балтели. Това не трябва да е така, да. Ма те са в такова, да. Фланагън, Алан... Това не знам какво са такова. Има и още играчи, примерно Джордан Ая, ама той е... Те са под наем. В смисъл ще дойдат след края на този сезон за пълно си под наем. Така, гледам, че трансферът е почнал. Да ме стика по YouTube. Първото нещо, дето искам да направим е да вземем ето, ма няма ни го дадат. 100%. Какво да ни го дадат? Аз съм с 21 милиона, ти базики ще ма е. Аз си кана.
Всъщност то миналия сейф, дет го видяхте, миналата кариера, дет сега сейфнах върху нея тая. Аз се бях почнал някъде преди колко? Преди 2 дена някъде. И направих абсолютно същото, нали, почнах с Ливърпул и пак трансфера. И пробвах да взема, нали, Марко Ройс. Аз ако ви го дам две, бяга тук. И пробвах ли да взема Марко Ройс и пак иска още пари и накрая нищо не стана и взех Ел Шарави, къде Уест Моли. Ги тия приеха. Ако приеме за 4 години е много добре. В смисъл, стоя половин сезон Ел Шарави и направо ги беше сгърчил. Супер Марио беше голмайстор, май. Миньоле имаше 7 чисти мрежи. Беше най-добър в лигата. Добре беше като цяло. Дано и сега е така. Бяга тука, бе! Дай ми 35 и ще го дам. Мърш. То отказва. Ужас. Айси 8, бе, казах ти 35, бе, дали имаш пари или не, това няма грей. Аз ще кожа под ножа. Здравей, приятел, 4 години. Ще си в моите обятия. Съвец. Чакай, това е старата оферта. Да не се ме ги изпуснем, ако случайно съм такъв да дадат 35 милиона, което е много. Аз си знам, че е много. 28. Да го дам ли? Да не го ли дам? Така, плеер са от продадене. Абе. About storage spots, boss, I think I'll make a great placement. Storage. Иска да му дам шанс на Супер Марио. Ще дадем шанс, бе, няма се притесняваш. Ти ще играеш, това няма. 30 милиона, ако му гифна и... Не, първо ще направим така. 30 милиона, виж че остана без пари, не ми пука, просто искам да го взема, те парите по-ще дадат. Тия пари не са много от голямо значение тук. Това няма да го играя. Най-вероятно на вас няма да е много забавно да гледате как падам от Хела с Верона. Айде, моля ви, те сами си ги бият. На такива мършови мачове и то приятелска среща, няма как да го играят. И ги опуха 3-0. Това с Валенсия мога го играя, ама ще падна. Ройска, аре приема я, майна. Така, толкова продаден, дай на Старич. Абе, и 38 милиона. Бати мърши си.
Кой да дам сега? Стърлинг не ми трябва, но той не струва толкова пари, няма да се съгласат. Който мрашляк е 7 милиона. Да го игра ли? Да не го ли? Ай, ще го игра. Красавец. Не става. Ей, как спазиха, бе? О, колко съм класен. Много съм добър, бе. Бать слава. Той като ми показва къде си иди. Ай, ляк парти. Шим. Много надъхващи песничка, надявам се да я чуете това от FIFA-та. Mestalla Stadium. The issue really is how can Liverpool manage in this match? Well, having won the first game of pre-season, this is a great opportunity to go on and get another win under the belts as they work towards the big day, the big kick-off. Fitness is getting better, and I would expect them maybe to get another win here. Possibly. It might be his last season. We haven't heard from the man himself, but... Така, тяхен състав, Джо Перера, Менди. Whether it's time to hang up his boots, the body's telling him, sending him messages. So we'll find out soon enough. Добър отбор сте като цяло. Така че... Го и нашия класен състав. Много ми харесва. Само клас. Ашкана. Fuego. Rodrigo. Nicolas Otamendi. João Pereira. Valencia with a throw in a good position. Can they make something of it? Пак те за тях ще играем на тъчове. Some potential in this move. Feghouli. He's beyond his man. Great chance. Gets his foot in there. Как да ти я дам там, бе? Пусни монето! А, така, гледай, трябва да му пусни по-рано, мара. Пати бомбата. Емре Джан. Вместо да я пусна болта и трябваше да му я качи горе от първия, потом е така стана. Едно тук се дразва сега, не знам дали нали от тази добавка, където е към играта, дето са направили, смисъл мода. Ама, мисля, че на нито един матч, като играеш, публика няма, в смисъл да... Сега така ще моля се доближа. Ей, то така не се вижда. Както да е. В момента ако чувате, допреди малко феновете на Ливърпул, нали, пяха до Never Walk Alone, а всъщност фенове няма. От трибуните както е нормално. Махнали ли си ги, не знам. Сакото е голям, бе. Ти такъв негър, моля го милиш. Къде тръгва напред, а там като той отива в засада? Къв пас чака, като ма паза 60 човека, тук не мога да разбера. То... Побъркан ли? Аре бе, мана! Седят тя гледат. Много се дразна. Те ако ни вкарат, браво,
тръгни към тая топка, бе, майна. Mario Balotelli. I think it's important that his teammates accept him for what he is. He's not one of those who races around the pitch, but he does win matches for them. Yeah, well, he saves his energy and his inspiration for when you could argue. He's in that box with the ball of his... Мърша в черно облекло да ти се капане на съдяни кадърен. Nicolas Otamendi. João Pereira. Абе, няма нито слово. Zuccolini. Аре, цели го, бе, гледай го. Какво дади, бе? Mario Balotelli. Henderson, such an athletic player. Yeah, I think that's his best. Гони, бе, майна! Добре, добре. Така някакво кажа, минава си го, ама... Скапания вратар излезва. Бързо припка Стърлингчо. Ага, сами дигаш тия кирливи ръце. Why not? То краката са му като някаква сепия, ама натръгва наляво, краката са му вдясно обаче. Как са тия магии, то се телепортира. And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting. And in the news because speculation about him finishing his career. Only he knows when it's right. Шаревна, мана, шестима гледат топ. Къв, бе? Ти къде си, Раса, бе? Много ясно, то трябва да ти вкарат някак да стане. Един на един няма да е крайния резултат. Гони, бе, джерка, гази ги, Аре, бе! Къде да дам тази топка, бе? Гледай го. Ти ме баш. То тук го бута ръга, го извади някаква пръчка, ръга го вътре в червата в белия дроб. Той е тук Динамо, майна. Гле, аз бутам топката, тя плати в него. Аз го ръчкам в червата, чупам му краката, топката плати в него. Стабилно. Аре! Гони ме, мана, къде? Много шибана история. Значи бие в единия, нали става рикошет и отива веднага в другия. Това също не стана тук при мен. Някаква такава магийка, такива кръщи.
Де? Referee looks Gershofer is going to intervene here, talking about hanging up his boots. What's your take on that, Alan? Well, I mean, And here's the Абе, аре бе, бат ти ще бъде врата, бе. Oh, he's going to Не. shoot now. Oh, he's got a block in there. Бат ти шитните. Nicholas Otamendi. Zuccolini. Henderson. Гле, It's very well read. And that's това не е реално. Аз подавам, нали, то... his man, То не знам какво то. Jordan Henderson. Coutinho. DePaul. Oh, he loves that, doesn't he? And it's come off for him again. Zuccolini. Here's the opportunity. Да, айде още един. Here's the chance. He's hit that perfectly. The keeper's done well to keep it out. Now Johnson. Тръгни бе, Мара. А па и аз по-дълга му е дада. That's the half-time whistle from the referee. 1-1 at the break. It's been gripping, hasn't it, the way these teams have gone about their business. Well, we're going to have a change now, and the manager trying something different in the hopes of getting his team in front. Серам, що? То отиде 20 метра и да ни казвам къде Варна се е паси за топ. Feghouli. João Pereira. And the danger. Abe Fuego. Another good effort. The team really battling to take the lead. At the moment it's still all square. Jose Enrique. Jordan Henderson. Abe Fuego. Zuccolini. Can he turn away from the challenge here? The referee playing the advantage for Valencia. Адвантаж за... адвантаж. That's gone back to him. He's in at goal. Това тук ако не го вкарам... In with a chance. There's the goal to put them in front. Сега само наблюдайте, 51 минута до 60 те са ме изравнили. And took it. И грешката няма да е моя. 100%, то няма да има грешка. Ти чистиш топката па в тях. Ти им чупиш краката, той дава адвантаж. Well, that's gone back to him. Abe Fuego. Адвантаж, какъв адвантаж е? Авантаж е, оле... Малко съм съден, но такова е. 9 часа в момента, така че... Abe Fuego. Би, погледни сега, то не мога да им взема топката. Ясна ми е работата. Тук центрира някакви баркочи правят и... Ето го, ето я. Top save. Добре, не е тая, следващата. Някакви говна ми правят тук, мана и... Виж го, бе! Значи ще подаде топката по най-сърливия начин, нали, така да не мога да я фана, мана. Good play, but not quite a good enough shot. They're still behind. Тук, с джойстика, с крушера, с копчета, с всичко тръгваш горе напред, майна, оня стои, чака. Кой чакаш, бе? Jose Enrique. Принципно, нали, като му кажеш, той тръгва, обаче сега трябваше да стои да чака. Да мога да ти вкарат, то няма какво друго да е. They're passing so well out. Бе, и сега като му кажа, тръгва. Glenn Johnson. Не говоря специално на него. To the home team, we'll see who comes on. Това близо ли беше, бе? Какво стана, бе? Paid off. Well, it was an ambitious effort. Махни се, бе, брат, бе. Добре, сега как се пуска? Добре, и така ще го изгледам. Ейва! То точно до гредата, бе. And it nearly Иба, produced a не great ги result. зна, бе. Чай направим смяна.
He has scored from those kind of distances, not this time. A substitution now for Liverpool. Christian Rodriguez. Бати Have a look at him филма. in his new colours today, Alan. That's one of the excitements of this pre-season game. Yeah, he might be a little bit tentative, a little bit Аре nervous. бе, болтелка. Will do well at this football club. Zuccolini. Javi Fuego. Браво бе. Хубаво! Като къде вървеше? За какво върви назад? Абе, тия тука са ебати и шитните майна. Пълни майна. Да, му извеждаш, та няма никой пред него, зад него. Топката такова аз му давам надолу, оня върви назад, такъв настрани, прави някакви акробатични изпълнения. Фърля се там, прескача, само топката няма да фани, нали. Вратаря вече, когато отиде в него, келфа да бие. То его гола. Но изчисти бе. Това тук трябва да скривата лопата да пазя една. Трябва да сложи един камион на вратата. Мишитни, не знам какво е това. Това няма вкарати бе. Осъм. Също двама го гънат там, не знам. Бати гадния пас му една. Ти! Какво да кажа бе, човек? Разбираш ли, а не? Погледни, права шпагат и тя топката минава точно зад главата му и не знам, в 89-та минута сега ще е сигурно, ама 100%, гледай, е тът. Коя? 68. Аз ви казах, че е някъде към 60-та, бе. Няма кога да. То ме е някакво като нагласено. Сега даже може и аз да не вкарам, а те направо да си бият, ама... Да бият, защото те ще вкарат. Какво става тук, брат? Майка ти, че... Оня ми изкара червото лайна и дига ръце. Бати келеш. Аре бе, баджи! Гледай го то. То като малка гара ма фана. Аз нали му я свалям от въздуха. Той се я фаща и се тръгва. Значи другия път ще ги чакам те да ме я свалят, нали, на гърди да я поемат, аз ще мина да ще му избърша един покат и се тръгна. То тук вече такъв потен, така, тук приятелски матч, фърля се по тъчовите, така, лови ги нещо тук, то много нещо, да не бише да му дигат заплата. Ето, ето! Някакво да говоря. 0 на 1, 1 на 1, 2 на 1, 2 на 2, 3 на 2. На 2 на 3 обърнете си. Толкова беше... Не, да, 3 на 2 да е, добре. Обърках, просто ние сме гости. Ари, фаня, моля се, браво. Steven Gerrard. Те така затвориха то. Вие как му даде. И това беше извеждаш пас, добре. Това ти извеждащия пас, то красота бе. Никой не може да го направи. Ти Серам има цял фланг надолу да бяга.
Here's Rodriguez. Ти един шпагат да вземеш така да нацелиш му чупиш краката. Superbly. То да искаш тук да изкараш картон, няма как да стане. Here's Gerrard. Ейва! Стига това! Исках да е по-леко, е. Ще карам. Nicholas Otamendi gets his Нари, бе. Joan Pereira. Ари, бе! Ще карам, мана! Now it's 5 minutes. Това ще е дар от Бога, бе. Now he'll get it back again. Dani Parejo. Значи, Will be free kick again. топката му беше на 2 санта от крака, що ли оцели топката ми му оцелиш в краката, бе, брат. Sliding in Погледни. and taking his part in the game into a dangerous territory, really. Yeah, he might have done a bit more damage to his opponent than seems to have been the case. Joan Pereira. Четвърти ли ще има? Стига, бе. Така като почнете да я държиш направо ми се душира, брат. Аз го бутам, чупам му краката, той пая държа. Dani Parejo. Been a great contest this one, and it should А, не, то това е само за да ни вкарам. Ясно. still trying to find an escape route. Аре, брат, моля се! What a chance! И браво! They've equalised. Ева! Сега Валенсия скапва на компютъра му и си каже, че е нагласена и серам в Well, this устата. wouldn't lie down. I think they deserved that. Well, let's take another look at the goal. It's been that kind of night. Drama all the way. And have we got a little bit more in store? Yeah. This is a great game. 3-3. Joan Pereira. Чудесна игра, бе, да, това ако го направя в Висшата лига с стои и чудесна игра ще е, да. He's found his teammate. Те! Бега от тука, няма какво да говоря. Бати шнята, мана, тия задължително трябва да бият. That was so inviting. И серам в умрелия гъс, че го надупче е така с топката. Well, look at the player. Комунар. With him. Terrific contest. Къде бягаш, бе? Joan Pereira. Ти... Умрялата история, мана. Negredo. Feghouli. What a chance. Пети ли, бе? Стига, бе, брат. Really powerful shot. The goalkeeper able to deal with it. Corner. And it's put the crowd right on the edge of their seats again. Oh, in goes the cross. Фаням. Earlier in the game. Какво да е фаща, то сега като пусне ще свири. Умрелия съдя. Have won this match. Well, they wanted this friendly game to get themselves going again. They've lost again. Ма не дей ми ги ръкомах тия ръце, не ти ги отрежа. Maybe there'll be more advantages than perhaps the result would suggest. I think they were trying out one or two things out there that didn't quite come off, but the manager might have found it quite useful to see which of his players could adapt. So what a game that was. Красота. Breathless stuff. So many goals and after Ей, тия цървули направо ти казвам, ма изнервят. Ух ти купил детство. Сирам в устата, мана. Искам само да видя дали ще мога да го привлека като цяло Марко Ройс и това няма да го играя. То няма смисъл, не че не искам да го играя. Аз горя от желание, но като сме домакини и се надява да бием, така поне са Алмерия. Уф, красота! Да, ще има шампионска лига. Определено. Така, този красавец. Много си красавец. Чакай, стой.
Ай, шикана, бе! Абе, бягай от тука, бе, ти сирам, що. Така, това беше този епизод. Надявам се да ви е харесал. До следващия път.